Продължаваме нататък. Словенски спектакъл по български роман. За първи път в България беше представена постановката «Физика на тъгата» по едноимения роман на Георги Господинов. Това се случи с нощи в Благоевград в рамките на театралният фестивал «Тарарабумбия». Ирина Жерева се срещна с автора на романа и с драматурга на постановката. Български роман. Словенски театър. Млади театрали приемат предизвикателството да поставят пиеса по трудния роман, такъв за какъвто го смята създателят му. Аз съм се възхищавам на кураж, защото това е роман, който е много труден. Общо взето никой в България не посмя през тези 3 години, 4 или колко вече станаха, откакто излязъл романа, май повече, да го постави на сцена. Очаквам, както каза и режисьорката в интервю, това много ми хареса, това да е спектакъл за минотаврите вътре в нас. За тъгата не като локално понятие, тъгата като част от човешкото съществуване. Това, което търсахме и което искахме да разберем, не е историята, защото историята на България не е историята на Словения. Това, което усетихме, беше чувството, а то е универсално. Самият Господинов изглежда някак тъжен, казва обаче, че е поравно щастлив и нещастен. Мисля, че съм в рамките на закона щастлив и нещастен. И ако човек е крайно щастлив и крайно нещастен, дай Боже да не съм никога една от двете крайности, няма смисъл да мисли, да пише, да живее нормално. Така че мисля, че съм в обсега на нормалността все още. Няма как в разговора да не споменем и Сляпата Вайша, разказът и филмът, който донесе слава на България. Въпреки това, Георги Господинов остава скромен. Струва ми се, че имам достатъчна чувствителност, някаква свенливост, не понасям, не обичам арогантни, агресивни хора и не мога да си представя писател, който може да бъде перде, както се каза, който може да бъде агресивен или арогантен. За мен трябва да е свестен и почтен човек, писателя, защото това, което правиш, е много опасно. То е работа с думи. Това са избухлива материя. След срещата оставаме с надеждата, че споделената тъга намалява поне наполовина. И с увереността, че жуженето на думите в главата на твореца няма как да не доведе до нещо добро.